аз съм Средко. Сега с Криси ще направим Whisper Challenge. Ако някой не знае какво е това предизвикателство, той ще си сложи слушалки в ушите, аз ще му кажа някаква дума и той трябва да отгадне. И нека да започваме. Само той трябва да пусне музиката. Готов? Аз съм много голям изрод. Ти си голям изрод. Аз съм голям изрод. Ти си голям изрод. Аз съм голям изрод. Ти си голям изрод. Аз обичам да ям праскови. Ти обичаш праскови. Аз обичам да ям праскови. Ти обичаш да ядеш праскови. Аз обичам да ям праскови. Ти обичаш хлеб. Аз обичам да ям праскови. Ти обичаш да ядеш праскова. Ти. Аз Обичам да ям праскови. Аз обичам да ядем праскова. Чакай, има още. Аз си играя с пясъка. Ти си пелерас. Аз обичам да си играя с пясъка. Аз обичам да играя мяч. Аз обичам да си играя с пясъка. Аз обичам да си играя в пясък. Няма никаква музика в ушите си, ти си продължава да си говориш някакви думи. И ще само да я проверя, има музика. Добре, има музика в ушите, защото мислиш, че няма музика. Онова дърво е много голямо. Слушай стапата в ушите. Онова дърво е много голямо. Онова дърво е много голямо. Отварено говно. Добре, няма точка за тази отговор. Твоя приятел Ники идва. Ко? Ники идва. Ники идва. Идва. Ники идва. Нидва. Ники идва. Идва. Ники идва. Ники идва. Тръгва. Ники идва. Ники води. Ники идва. Идва. Ники идва. Ники идва е думата. Добре, сега имаме един последен въпрос и после е мой ред. Виж си шоката както трябва. Няма много батерия. Еми, аре, доколкото имам батерия, така ще го направим. Виж си само шоките в ушите. Тази порта е много голяма. Тази порта е много голяма. Тази порта е много грозна. Тази порта е много голяма.